Но истината е, че Европа залязва като геополитически фактор и това може да го направим като извод с болка. Европа беше центъра на световната история, откакто човечеството съществува реално погледнато. Сега обаче вече не е така, защото ние се забъркахме като Европейски съюз в поредица от изключително стратегически нелепи решения. Изключителни грешки, а и политически елит, който е безумен. Нека да бъдем честни. Вие споменахте ключово име в европейската история – генерал Дюгол. Сега представете си какъв стратег, какъв мислител и можете ли да го сравните в момента с Макрон или с фон дер Лайен или с Шолц? То си личи, че това са хора, които нямат хоризонт от 2 часа напред. Те не могат да разсъждават за Европа в стратегически план и виждаме как от 2022 година насам Европа стана абсолютен политически, суровинен и икономически предатък на Съединените щати. Щатите диктуват дневния ред във всяка една от тези страни и всичко това скрито под предлога за руската заплаха. Европа прие безкритично взривяването на Северен поток. Европа прие безкритично всякакви пропагандни обяснения от страна на Украйна или Съединените щати за причините за войната в Украйна. И резултатът от това е, че най-накрая Европейския съюз вече се превърна в едно политическо джудже, чието мнение не е важно в никъде по света. Важно е мнението на Китай, важно е мнението на Русия, важно е мнението на Съединените щати. Става важно мнението на Близкия изток, но не вярвам някой някога да се заинтересува какво мисли Макрон или Шолц за това какво се случва в световните процеси в момента.